Здравейте, хора! Аз съм Кристиан Душев. Днес ще играем FIFA 15 Слак. Какъв слак? Влезе играта за тако. Чакайте, можах да карам, защото не бях в удобно положение. Така, подай ме не Пишевич. Изстрел. Пърко. Едно на нога. Лишак. Ще подам на Пишевич. Подава на Осорио. Осорио беше в засада. Що за тъпотия? Що за тъпотия? Шнитец. Не знам, хора, няма какво да говоря, освен за някакви пусти. Ох, мале. Колко бой те ще ядат. Айде, де. Дай ме. Право бе майна. И майна. Оле, мале. Дал, fuck. I don't got my friend. Go. Go. Не, този грият гол. Де? Няма да си круша. Те искат много да се шарнем, да влезна с фейса, ама много искате. Много искате. Какво? Окей, натиснах така и така. Има такъв гол да изкарай. Биво, ама. Оли, какъв гол щех да вкарам. Кай Пишевич. Карагол. Димитрович. Не можеш да играеш в футбол, човек. Не можеш. Ай, ти си слабага и не можеш. Ай, ти на какъв са правиш, бе? Дал. Leo, в пас. Leo.
Капитан Ектал. Много им бързо им махат имената. Ектал. Ще опитам да направя удар. Не успях. Ектал. И мама, не опитвам повече да летни удари. Сидни и Уинуин. Да, гледате, че има един ръма. Понеже нямам друг. Чакай да си ги сметам, че това е по-добре. Не. Или да. Оф. Стана. Не. Така. Хайде бе. Хайде кунзунгундун. Кунзунгундун. Ких! Давай, Розовчо. И Бишевич. Хайде бе. Гледам, ще вкарам. О май гад, аз мислех, че няма да вкарам. Амброзио. И за малко. Тези наистина лесните му удари. Вратаря им е малко по-слаб. Смисъл слабичък е. Малко по-слаб, смисъл слабичък е. И с него ми е малко по-лесно да играя. Джамал. Половинен отбор. Не таланци. Аз сторих талански пак. Получих турски пак. Нещо. Супер. Да. О, браво, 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 Сорио. Сорио, Осориота пак. Сорио, ти си голям тапак, бе. Айде. И добра атака. Добра атака, определено. И малко е глава от там. Но предвид, че имаш вратар, обаче. Добре, добре. Тел Фабро. Лето. Маняка. Те са най-слаби, обаче.
турците ли? И шлак. Плеймейкър. И шлак. Какъв е шлаката пак? Иманано. Иманано. Та-та-та-та. Липишевич. И шлак. Никой не е там. А не, имаше един човек. И мама на Чехион. Такъв си. Турци смръс. Турци, много турци. Турците не завзеха. Уй! Какъв изстрел. И AirPods. И фотонаги. Между другото, нищо не разбрах. Има някакви... FIFA 16 ли е излязла въобще? FIFA 16 излезна ли въобще? Да знам. Оф, това е зареш. Майнак. Аре, и шлак. Шанчо мръсен. Аре бе, тъпак. Таком. Такохта. Е Фабрино. Те само едно ме изядаха малко бой. Даже ще вкарат! Не! Браво, Уилсън. То така по-лесно бе. Сам бе. Defense is the best attack. Санджу ход. Санджу. Санджухан. Санджухан. О. Дивизион 5. Кенсъл. Тут пише има FIFA, ма. О, Хома сапа. Дано единия да е God the Holder. Gold pack. Пейс. Не ми е нужен пейс. О, голд играчи. От бронзови ще премина на голдови. Според мен така ще е най-добре. Амго. Това толкова струва ли нещо? Нищо не струва. Тоест така ми се вижда малко по-добре. О, Меси. Меси, донеси ми късмет. Само Меси. Аре, бе, Меси. Това пак. О, кита на Ювентус Алая. Yes. Един пак. Един хубав пак. Yes. Кохан. Пиксела. Така, каква на Ювентус взех точно. Добре, хора, това смятам за края на клипа и до скоро.